Тази вечер ви представям един нов проект под надслов Всичко е звук. Тук аз казвам Кристина и заедно с моя съдимата вече близо 5 години се опитваме да подпомагаме, да принасяме, подкрепяме културата в София. Тази вечер стартираме с оперетен концерт на Юлия Миланова. Надявам се, ще акомпанира Боряна Ламбрева. Thank you.
Още! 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 Да. Всичко ни харесва.